Здравейте в първи епизод на Clash of Clans. Така. Това ще е първият епизод на Clash of Clans в калифорнийски негърчета. Очаквам да ви хареса, защото сега ще видим какво ще правим. Така, ако атаката ни е готова. Сега, аз атакувам обикновено тук на това село. С ето тази атака. Само да видим някой да гнетиме. С ето тази атака, която сега ще атакуваме някой с тази атака. Съм много вдигнат. Охо, 3-4 елексир. Кое няма да го атакувам. Това много здраво ми изглежда. Ето това по-скоро би го атакувам. Не е достатъчно елексир и такова. Ето това. Това може би ще успея да го победа, това село. Добре. Да почнем с Джанди. И тук е Джанди малко. Уизах тази. Ачето малко. Бомбари. Ставям бомбари да щупат стената. Така, сега. Тук е дефенсър. Балоните за сега няма да ги пускам, това уизър тава поне да се разсеги. Не, няма се пучи. Но пък джандите ще се стопят. Така тия две ачки взимат там по нещичко. Това за това бил силен бе. Така. Продължаваме да пътуваме обаче. То мисля, че ще го вземе поне на 50%. 100% ще го вземе на толкова проценти. Защото той няма повече дефенс, няма никакво друго да гониме. Тъй че щом го биеме, ще върнем след малко. Еми хора, това успяхме да направим. 70% не взехме всичките пари и всички елексир. Ама не взехме много купи. Съжаление. Така, правим си атаката, която си я правим. Да, така. И отиваме на друго село. Тук на това село права такова с мас арчерки. Да видим сега какво ще направим с мас арчерките тук. Като гледам. Тук ще почнем. Та бомба на уни побречи. Началото, обаче ние пак се продължаваме с маса чърки. Те взеха ачах талъра, сега остава само дава кенъл да ѝ пречи. И още бомби, естествено. Видиме дали ще направим нещо тук на това село. Та ачахка взе от другата страна. Тук взимат кръшара. И може би ще вземат и елексир колектора. Мисля, че тук ще го вземе почти на 100%, но да, окей, но ще ги размажи тия арчерки. Три. Така. Ако чувате излишни звуци, това е от това е едно дълго негърско дупе. Тоест, то е също от нас калифорнийско негърче. Чакаме се да видят арчерките и ще атакуваме. То ще ни е да погледаме то как ни атакува. Дали е нещо здраво. Или просто не
Еми, като го гледам... Еми, като го гледам, може да ни вземе, но тази теста мисля, че ще спър всичките милиони. Обаче, сега мисля, че тия 3 милиона ни изграха голяма работа. Мисля, че има шансове да ни бие. Ама малко се. Да видим как се справя той. Хайде бе, Тесла, натка. Теслата ги ще ги прави. И цела теста ги очиства. И двамата. И така. Тоя го победихме. Сехме. Сега. Така. И почваме атака. Виждаме дали ще биеме. Това, както гледам, не е много трудно. Но все пак има дабл кенъл. Масах чаки. Къшен е свален. Тесла обаче има. Та Тесла тук. Ай, бомба! Лошо. Все пак мисля, че ще го вземем доста проценти. Защото остана само... един дабл кенън, който едва ще ни попречи да му вземе танхала. Други дефензи. Но явно ще ни попречи. Все ако скоро не го убият. Айде, давайте. Добре, мисля, че имаме шанса да убиме дабл кенън и ще го убиеме. И сега сме го били 100%. Мисля, че това ще бъде победа за мен. Той няма шанс. Извинете, но интернет е нещо бавен. Не знам защо. И победа. Сега. Имаме Gemmine, да бай да ви кажа. Мисля няма да го вдигна с тия хиляди джемове. Или пък просто с парите, които имам, да се вдигна еликсир столичите. Което мисля да направя и се купа още един кемп. И след тази атака, ако я победиме, нали? Ще спираме клипа, както виждате. Ачак и цитира за 6-ти левел, което хич не е зле. Те са до 14-ти левел, тъй че ще се опитам да ги вдигна до 10-ти, ще е добре да ги вдигна и 8-ми не е зле да го направя. Но от това ще мисля по-после, защото ачаките аз показвам ачаки. Обикновено ги бием. Защото те са доста силнички. Чакайте, че тук едно калифорнийско негриче, което може би няма да участва толкова силно в този канал, но пак можете да се чуя пак някой от клиповете. Тато... Там играе на Hungry Shark, ако не сте играли тази игра. Няма да има ли
Тя се пада от Google Play, кой не знае какво е слава Hungry Shark. Hungry Shark Evolution. Знам, че почти не го чувате, обаче аз ви превеждам. Мисля, че тук има някакъв шанс да такова, да загубиме. Добре. 45% и победа. Еми хора, това ще бъде от нас, от нашия канал за първия клип с геймплей. От първия клип с геймплей, който е сниман в този канал. И довиждане, ще се срещнем скоро. Мисля. И довиждане, ще се видим пак в канала на Калифорнийски негахчета.